Здравейте! Здравейте хора отново! В днешното видео с Беги и Кики ще ходим на разходка в входа. Айде, отваряме вратата и сега ще излезнат. Ето ги. Вижте какви са муници. Сега Беги ще почне да се въргаля. Вижте за какво става дума. Хора, вижте. О, дай бито. Ето и Кики тук. Сега е много галовна, понеже се радва, че е на разходка. Тя много обича. И Кики скоро започна да обича покрай нея. Вижте, хора, много е смешна. Беки само се въргаля. Беки, айде, ела да се разходим надолу. Айде. О, тя не може да спре да се въргаля. О, миличкото. Вижте го, вижте го. Хора, души ми обувката. И е напълно вероятно да е с отворена уста. Не, хора, вижте ако е смешно. Беги, айде лягай, ще се въргалям ли? Вижте Кики къде се е завряла. Вижте. Вижте, Беги на къде отива. Слизаме с нея, най-вероятно ще легне. Пак ляга. Хора, това е смешно кота, просто смешно е. Вижте я. Сега ще скочи на прозореца. Ето тук горе ще се паркира, за да гледа. Лови някаква боболечка, мисля, че. Има малко пайжина по нея. Ето тук не я виждате. Ето виждате лекичко пайжина. И сега ще ви покажа и Кики. Хора, Кики вече се прибра. Не, всъщност не се е прибрала, обърках се, просто е до нас. О, Кики! Айде, ела надолу! При мен и при кака ти, Беки. Вижте, Беки продължава да яде боболечки. Беги, Коста, кой ядеш? Вижте, чернилката. Са. Стои на едно място тук от вече 2-3 минути. И тръгна да яде някаква боболечка. Кой ядеш, бе? Кой ядеш? Някаква боболечка изяде. Айде, по-добре се махни, че изобщо не знам какво изяде. Вижте я, Кики. Беки отива надолу, а Кики си стои тук и си изява. Вижте я, Беки, чернилката. Саша светне тук в фотоклетката. Ето. О, ето тук е входа, хора. Ето я. И чернилката. Хайде бе, чернилка. Чернилка. Ще се прибираме ли? Хайде, идвай да се прибираме вече. Хайде, че е студено. Пис, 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 пис. Тръгваме нагоре. Хайде, ето тя ме следва. Кики, айде и ти идвай, Кики. Кики, айде, Кики. Ти пък какво намери тук? Момичета, айде да се прибираме, че е студенчко. Айде да папкаме. Хора, вижте сега как ще ги примамя да се приберат. Хора, Кики вече се прибра са, Беки, вижте. Ето как я примамвам с тази връзка. Малко не видяхте пръста. Ето примамихме Беки и затваряме вратата. Еми хора, това беше клипа от днеска. Ако ви хареса разходката с тези двете маймуни, абонирайте за канала, за да станат повече абонати. Не само 16, защото в момента са толкова. Вижте, не включваме. И оставете лайкове. От мен, чао!